Скъпи деца, уважаеми гости, преди да започнем Олимпиадата, само ще кажа няколко инструкции и ще помоля родителите да се изтеглят в другата част на залата. Децата са заели местата си. Музиката, ако може да се спре. Ще помоля родителите да изключат телефоните си или да намалят звука, защото по време на състезанието и надпреварата трябва максимална концентрация на децата и всеки един излишен звук ще ги разсее. Към децата само, вече сме ви обяснили, при началото на Олимпиадата, след като се обясни регламента, ще ви се раздадат листа с задачи, които не се пипат до началото на звуковия сигнал, който ще бъде с свирка. И сега дойде часът на откриване на нашата Олимпиада. Добре дошли на всички на първата градска Олимпиада в България по ментална аритметика, организирана от Международно училище ИСМА България. Щастливи сме, че в днешната надпревара ще участват 40 наши ученици, които ще покажат своите знания и умения по ментална аритметика, придобити в нашето училище. От сърце желаем на всички участници успех и успешно класиране. Приветствие към децата ще поднесе управителя на ИСМА България Калина Благова. Здравейте! Скъпи ученици от Международно училище по ментална аритметика ИСМА, скъпи родители! Ние сме първото училище по ментална аритметика в България, което залага на конкурентно качество, на качествено обучение и търпение. С труд, общи усилия, ние градим своята история. Благодаря ви, че вие сте в нашето училище, повярвахте в нас. С общи усилия и труд, които полагаме, резултатите ще бъдат отлични. Към вас, участници в Олимпиадата, бъдете спокойни. Вие знаете, вие можете, ние вярваме във вас. Само спокойствието и това, което правите в училището, ще даде отличен резултат. Успех ви желая и бъдете себе си! Мили деца, сега ще чуете инструкцията как ще протече самото състезание. Пред вас са табелите с вашите имена. Ще ви помоля да сложите от лявата страна абакуса, отляво на вас, а моливите от дясната страна. Да, точно така. Големите. Чудесно. Сега квесторите ще ви раздадат листовете с задачите, които вие при подадена команда, както в учебните часове, така и сега, ще протече състезанието. Нашето състезание ще бъде от две части. Първата част, при команда пригответе се, хващате с ръка абакуса, с другата ръка молива. И когато чуете звуковия сигнал на свирката, това означава, че започват да текат 5 минути, които вие трябва да решавате задачи с абакус. При изсвирването слагате абакуса в позиция за решаване на задачи, отваряте първото листче. Може ли само едно листче да покажа отново? Да. При първия звуков сигнал, повтарям със свирката, отваряте зеленото листче. И пред вас се откриват задачите, които трябва да решите с абакуса. Решавате, като много е важно верните отговори. След като чуете втори звуков сигнал, това означава край на първата сесия за решаване на задачи. Затваряте листовете и пак спокойно стоят пред вас. Ще имаме
една кратка пауза за почивка, концентрация и релаксация. Ще ви разкажа една приказка и след това започва втората част на нашето състезание. Отново, при команда "Пригответе се", следва менталното смятане. Вземате молива и когато чуете отново изсвирването от моя страна, отваряте оранжевото листче. Много се вълнувам. И пред вас се отварят задачите за ментално смятане. Пак засичаме 5 минути и при четвъртия звуков сигнал затваряте и листовете се събират от квесторите за проверка. След това, докато ние проверяваме и обобщаваме резултатите, за вас следва забавление с аниматор и диджей. Но първата част от нашата олимпиада, ние всички ви молим да сте концентрирани, за да покажете всичко, което сте научили. Нещо неясно и някакви въпроси има ли, деца? Не. Всичко е ясно. Ако някой отвори листата преди изсвирването, за съжаление ще бъде дисквалифициран. За по-малките това означава, че ще бъде отстранен от олимпиадата. Затова повтарям, в никакъв случай не отваряйте листата преди изсвирването. Нека сега квесторите да раздадат състезателните листа на децата и Виктория Цеко. Моля квесторите, които са определени за контрол на олимпиадата, да дойдат при мен. И готови ли сме вече? Така, мили деца, отново ви моля абсолютна тишина по време на решаване на задачите. Към родителите също се отнася. Приготви се. Да, започвай. Не, със Сабакос. Съм при малко.
Отваряме листата. Мили деца, нека сега да починеме малко, да се отпуснеме, да се потопим в един вълшебен свят, който иска може да си затвори очите и да си представя картината, която ще опиша. Представете си, че пред вас е най-красивата дъга. Цветовете блестят на светлината. Никога не сте виждали толкова цветна дъга. Тя ви кара да се чувствате толкова радостни и леки, само като я гледате. Вие забелязвате началото на дъгата и решавате да се качите по нея. Дъгата е направена от хиляди малки светлинки, всяка с различен цвят. С всяка крачка вашите крака докосват светлината на дъгата и тялото ви се пълни с енергия. Докато се изкачвате, вие се чувствате изпълнени с радост, вълнение и очакване. Накъде ли води дъгата? Вие достигате върха й. Гледката е невероятна. Решавате да се пързулнете надолу. Толкова е забавно. Това е най-голямата парзалка в света. Най-накрая достигате другия й край. Къде ви заведе дъгата? В магическия свят на дъгата. Останете няколко минути да разгледате вълшебствата. И сега, като сте готови, размърдайте се леко, протегнете се и отворете очи. И вече сме готови за менталното смятане. Така, абакуса не ни е нужен. Уточнявам за най-малките, за големите също. Абакуса е в лявата страна, отстрани да не ви пречи. Не ви е нужен. Моля, още 5 минути тишина. Пригответе се. Оранжев. Може, да. Ментал. Ето тук, Боже. Тук започваш. Да, започваш. Ментал.
Така. Приключихме. Браво. Ще помоля квесторите да съберат листата с задачите. Изчакайте. Да. И сега аниматора и почерпва, така ли? Моля, деца, изчакайте още малко. Добре, след като приберат листата, приберете си моливчетата и абакусите, защото започва забавлението. Дай да мама и се върни. Добре, някой път знае. Него ми вземате. Така, затваряйте. Какво трябва да правим? Верни отговор от тези, които са решили. Това го пише тук преди мен. Да, ето решетка, после отпред пишете количество на верни отговори. А това не е ли за общо и за менталното и за... Отделно. Отделно ли? Где-то решетка, там е абакус и следваща ментално смятане с звездичка. Само колко са броя на верните отговори. Тук е за ментално. Това за ментално. Внимавайте с ръбовете на маска. Сега отваряме отзад. Сега сме на ментално. Сега връща. Готови ли сте? Които са завършили първо ниво, да поднесем сертификатите. Това са Боян Бонев. Сега да ни снима. Заповядай. Кристиян Димитров. Може малко по-напред съм взема. Съвсем мънко. Веселина Ицовска. Анаис. Бояна Георгиева. Аглая Камарашева. Йоанна Йоцова. Йоанна Любенова. Браво на всички от вас, които завършихте успешно първо ниво и записахте второ.
сега започваме с награждаването на днешната Олимпиада. Да излезе група А старт. Ния Богданова. Излез. Ния Угренова. Кира Марковска. Божидар Борисов. Божидар Гайтанджиев. Виктор Кичуков. Мария Верхова и Рада Опаш. Не, Мири? Най-малките наши. Те заслужават. Да. На трето място Ирада Опаш. На трето място също е Виктор Кичуков. На трето място да се приготви да излезе Мария Верхова. Така ли? Значи продължаваме с второ място. На второ място Божидар Борисов. На второ място е и Божидар Гайтанджиев. Браво! Чудесно са се справили. На първо място Ния Угринова. На първо място също е Кира Марковска. Чак. Шампион на групата, най-малката в школата, която е на 4 години и половина, Ния Богданова. Хайде, деца, елате да направим една обща снимка. Усмивки! Усмивки! Може и така медалите да си кажете. Усмивки, деца! Хайде, сядайте сега и се радвайте на наградите. Сега да излезе група 1. Бояна Георгиева. Тъй като тя е на възраст, която
е малка и завършила първо ниво. В тази група е само тя. И затова е шампион на шампионите. Така, група Б старт. Мия Иванова, Калуян Динин, Калуян Коев, Александър Мотавчийски, Виктория Цекова, Матвей Попов, Кристиян Терзийски, Виктория Антова, Катерина Сарачинова. На трето място Кристиян Терзийски. Виктория Антова също на трето място. На трето място също е Катерина Сарачинова. На второ място Виктория Цекова. Александър Мотавчийски. Матвей Попов. В групата Б старт на първо място Мия Иванова. На първо място също е Калуян Коев. Да е цяла поредица от медали. Шампион на група Б старт Калуян Динин. Най-много точки. Елате сега деца всички заедно да се снимаме и сядки. И него вече медали, който се победи. Не играе.
Група Б1. Веселина Ицуска, Георги Божилски, Боян Бонев. Саша има първо, второ и трето. Саша има първо, второ и трето. На второ място Боян Бонев. На първо място Георги Божилски. Шампион на група Б1 Веселина Ицуска. Група С старт. Николай Ценов, Йоанна Тодорова, София Москова, Иван Цветанов, Лора Кънева, Вероника Томова. Лора Канева на трето място. Вероника Томова на трето място. София Москова на второ място. Иван Ценов на второ място. Цветанов, грешка. Йоанна Тодорова на първо място. Шампион на група С старт Николай Ценов. Група С първо ниво. Виолета Байданова, Мишел Николова, Григорий Вазов, Индира Опаш,
Цветан Станев, Христо Станев, Йоанна Любенова, Мария Новакова, Йоанна Йоцова, Кристиян Димитров. На трето място Мария Новакова. На трето място Йоанна Йоцова. На трето място е и Кристиян Димитров. На второ място Цветан Станев, на второ място Христо Станев, на второ място Йоанна Любенова. На първо място Григорий Вазов. На първо място Мишел Николова. На първо място Индира Опаш. Шампион на групата Виолета Байданова. Група С, второ ниво. Имаме двама представители. Това са Илия Топаш и Филип Стоянов. На първо място Филип Стоянов.
шампион и на Ятопаш. Сега да излезнат всички шампиони тук отпред. Шампионите с купите, които имат. Шампион на шампионите. Това ще рече най-много точки, който е събрал от всички групи. Или по-правилно казано, най-много верния отговор. Това е... Калуян Динин. Искаме да благодарим на всички, които ни помогнаха да се състои това събитие. Това са майките на някои от децата, заведението, в което сме. Ива Добрева. Болева. Да. Иве. Ние много благодарим. Рая Гайтанджиева. Петър Гайтанджиев. Мускана Камарашева. Михаела Гетова. Димитрийка Георгиева. Персонала на заведение Ниагара. А сега за всички от вас ще има торта.
да се изписи. Горе ръчичките да ви видя. Горе ръцете. Тук има абакус. На 3. 1, 2, 3. Торта! Усмивки има ли? Отиди там да се виждаш. Искаме още купи. Сега сядаме и чакаме торта. Сядайте сега всички. Сядайте. Не пипате тортата, сядайте. Само за секунда. Задържа малко. Само не мърдайте. Така се кълваме. Мерси. Чакай.